Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа първата рецепта от поредицата рецептите на баба. Или това е сладкиш с лукум, който става много вкусен. Спомням си, че баба го правеше, когато ще има гости на кафе. Обикновено се събираха нейни приятелки да пият кафенце. Тогава се пиеше кафе леблебия. Но тези срещи бяха много приятни, много задушевни. Аз винаги присъствах на тях, винаги бях плътно до баба. За такива срещи тя обикновено приготвяше някакъв сладкиш, най-често този, който е с лукум. И така да започваме с рецептата. За целта съм си приготвила кисело мляко, като в тефтера пише едно бурканче. Някога киселото мляко беше в бурканчета, ако си спомняте. Сега това кисело мляко ще го сипя в купата. Едно бурканче беше 400 грама. Така изсипвам млякото, цялото количество. И тук добавям една равна супена лъжица сода бикарбонат. Разбърквам добре и оставям содата да шупне, за да няма после този послевкус на сода, който не е приятен за никого. Дори предпочитам бак повера, но все пак содата прави сладкиша по-пухкав. Особено когато присъства голямо количество кисело мляко, така че тук не е желателно да се заменя содата с бак повер. И сега изчакваме содата да шупне. След като содата вече е шупнала, добавям олиото. Хубавото е, че този сладкиш не се разбива, не присъстват яйца в него, затова само бъркаме. Тук също така добавям захарта и отново разбърквам. Сега ще сложа и една ванилийка, имам такава течна. И остана да добавим брашното. Ето така трябва да изглежда сместа за сладкиша. Вече е готова. И сега ще я сипем в тавата. Сега ще я разпределя хубаво. Отдолу съм си сложила хартия за печене, но ако искате, може с масло да намажете тавата и да посипете с брашно, както прецените, че ви е най-добре. Сега остава да наредим лукумчетата, като аз лукума, ето как съм го направила, нарязах го и в една лъжица брашно, за да не потъва. И за финал аз съм си приготвила малко нарязани орехи, които ще поръся отгоре.
така ще стане още по-вкусен и ароматен сладкиш. Макар че не присъстват в рецептата на баба, аз реших, че ще е добре да сложа нещо и от себе си. Сладкиша отива в фурната, която вече е загряла, както казах, на 180 градуса. Пече се до готовност или до суха клечка. Доскоро ще се видим, когато сладкиша стане готов. Сладкиша вече е извадена от фурната и съм го извадила на една решетка, за да се охлади. Ето как изглежда. Прекрасен. Сега ще изчакам да изстине, ще отрежа и ще ви покажа.